No le cacho. Один игра. Да,
някаква причина. Колко често не виждаме... Дай да ги думаме. О, плюс! Я возьми ти. Вдруг ты подбежать можешь до гости. А ты за сколько честно ему на всякое время? Трябва да видим за... Това, за топчета. Тук би трябвало да има мотора. А тук има ой шпателла. Да, да, да.
ばあちゃん来て見せてるからさ。私はこの人たちのカメラだよ。ウィペスキドーシーロソースネームクロスカイロケオフィスキドコンボ今コンボショットスグラタうまいタクトかっこいやいやいやいやいやHacker, в играта буквально няма комбо, няма и това.Gore na žlta. Vai se gre.
горе на жилто така що. Е, там е един. За двамата са е там. И двамата са е там. Трябва да се запим, те са... Ти не е това, но така че. Ей, къде е? Иго, можем да го пием тук. Тук се бърви. Имаме безкрени, че е тук бърви. Поредно, нали? О, точно на това, нали? Вау! О! Ох, хуй, нали?